Здравейте, фенове на фентезито и фантастиката. Надявам се, че сте добре. Добре дошли в поредния епизод на Пазителят на Зеларен. Ще започна с кратко резюме на историята до сега. Дария се събужда в малка пещера. Тя е в друго тяло. Дария открива, че има козни лапи и опашка. Тя мисли, че сънува. Пещерата води до друга пещера, дори по-малка. В центъра й е разположен голям саркофаг, направен от странен зелен метал. В метала е вграден голям син диамант. Дария го докосва и това задейства отварянето на саркофага. Има нещо вътре, но не беше нито мумия, нито труп. И не беше умрял. От саркофага излиза лъво човек. Той разпитва Дария за нея и нейното пристигане. Съмнява се, че е вещица. Лъво човекът я подлага на специален тест. Дария го преминава и затова остава жива. Ще продължа сега с разказа на Дария, защото в моя свят аз съм Дария. 3, 2, 1, екшън! Къде видя златната пирамида? Попита лъво човекът. Когато говореше за златната пирамида, усещах уважението в гласа му. На друго място, отвърнах. Какво друго място? Ами много прилича на тази пещера. Не исках да му казвам, че съм друга раса, че пътувах на космически кораб, преминах през черна дупка и така нататък. Това щеш да го обърка още повече и не се знаеше какво може да направи. Лъво човекът дълго се замисли. Ела с мен, каза накрая той. Отидахме до неговата пещера. Вътрешността на саркофага все още бе пълна с млечна мъгла. Лъво човекът се наведе, бръкна в мъглата и извади нещо като косата на смъртта, но с много по-къса дръжка. Острието изглеждаше брутално. Това е бойна коса, обясни ми той. Подарявам тя. Нека ти служи добре. Благодаря, казах, вземайки оръжието. Моля, зелената светлина отново излезе от изумруда в скиптеромеча на лъво човека. Този път не беше ослепителна или хипнотична. Беше нежно зелено сияние, което се смесваше с синята светлина на флуоресцентния мъх. Изведнъж пещерата се изпълни с нормална топла светлина. Сега видях истинската красота на странния зелен метал. Беше невероятно. Зеленият цвят беше толкова дълбок, толкова плътен. Нашите оръжия бяха изключително изкусно изработени. Никога не бях виждала нещо подобно. Металът беше като жив. Не мога да го опиша. Дръжката на оръжието е място, където се поставя някаква текстура за по-добър захват. Нашите оръжия не бяха изключение, но текстурата на дръжката бе красива декорация. В дръжката на бойната ми коса бяха издълбани причудливи листа и цветя и влечуги с две опашки. Нивото на детайл бе смайващо. Над металните гравюри от двете страни на дръжката, където започваше острието, като допълнителна окраса служиха редици малки сини диаманти. Харесва ли ти, попита лъво човека, наречен Хевон? Какво? Косата. Харесва ли ти? О, да, разбира се. С усилия откъснах погледа си от оръжието. Прекрасно е. И не само това. Може да убива, добави лъво човека. Погледнах острието. До сега не бях забелязала колко е остро. Протегнах ръка да го докосна. Ръката на лъво човека спря моята. Предпочиташ да не правиш това, каза бавно той. Аз кимнах. Какво ще правим сега? Ще излезем от пещерите. Лъво човекът направи няколко крачки, обърна се към каменната стена и вдигна странния си жезъл. Чудих се как точно ще излезем, защото пещерите нямаха видим изход. Тогава изумрудът скиптеромеча премигна. Изведнъж скалата се разцепи и разкри тесен тъмен тунел. Влязохме вътре. Това бе всичко за днес, приятели мои. Ще продължим скоро. Коментирайте, абонирайте се, лайквайте, бля-бля-бля-бля. Говоря глупости. До следващия път. Лек ден!